Това съм изтърка на време. Така сме на открито. Гони в квартала, тук при мен е анонимния си продуцент. Ако искаш не казвай здравейте, да, той се представи вече. Тук при мен е Божито и Евчо. И днес ще пукаме балони. Айде, първи си... без камера. Пукай го. Ама далече. Добре, той ще го пука вече. Мале, пази да не очака. Този дядко ще прави. Сега моя хора. Имам още един. Сега е моя хора. Много лети моя. Аре сега си ти, Ивчо. Не се пусна, това е най-якото видео, да видео. Продуцента ще го спука днеска. Това е яко! Ако ви хареса клипчето, харесайте го, абонирайте се за мене. Така. И служите палче! Хора, да ви кажа нещо. Той хич не разбира. Ей, тук-та! Пак ще си напълним с камъни. С бая камъня ще го напълня, бая. Защо не? Играйте пукане моя. Пукане. Като тебе ще пукам. Като тебе ви. Чек, не каза какво се надува твоето. Разума. Само си дейба, мамата дейба. Нищо извинявайте. Цензурата сте дало. Продуцента пак го ще го спука с ръце. Пукай го. Покажи ме не. Да, не искам да го пукаш. Да. Слушай го под бейката, човек, слушай го под бейката. Слушай го под бейката. Майко ти дай ба. Дай тост, слушай го под бейката. Дай аз да снимам. Да, не трябва да снимам. Вики, служи го и не го пукай, тя аз искам. Чакай. Чай, гледай, отдалече искам да гледаш. Добре, ти се брои. Чакайте, хора. What the fuck? Голяма забава днеска става, хора. Аре, още три балона. Два ще си ги забавя за вкъщи, като се прибера, може пак да направя разходка из нас. Може пак да снимам клипове на въпроси, не знам дали Атанасов ми е качил. Така? Аре, Ивайло! Къде е тук? Мене! Хора, ако един мой приятел гледа този клип, моля да не пишеш наистина гадни коментари, защото участва, знаеш кого, и без снимала то блокирам и да изпратя сигнал, за да пишеш обиди. Ето хора, гледайте са! Седнишком! Ела снимай мои продуценти! Днеска реших да направя канал. Аз имаше да направя иначе клипче, иначе що ме с балони. Айде! Мали! Дай някой балон, но пък... Не този! Какво има вътре? Няма камъни, това не е Ивайло. Не мога да има камъни. Ще получиш запрек. Моля? Ще получиш запрек. Не! Това са с камъни! Ето чуй! Малата ти без камъни. Ще ми наранят газа! И те хора! Ето чуй! Пеката малко дефектна. Ето! Вижте! Ето кана! Има цепка! Няма цепка! Хора, вижте! Не го пъкай, молята! Не го пъкай, иначе ще кажа името. Ще кажа името. Чакай. Имаме надуйте още един. Нямам балон. Дай да го ударя. Не, ще боли. Искам само първо хората да му видят. Децата! Кажи, че аз ще го удрям. Не мога да пък
Дай да го пръсна. Дай да го пръсна. Дай долата! Колко минути, кажи? Кажи с някакъв човешки... 5 минути. На 7 минути правим втора част, да знаеш. Защото... Хора! Няма да ти хващам лицето, дай. Нацепкай, хора, нацепкай! Давай, някой да го пъкне както трябва. Добре, ще го пукнем. Ти беше много яко, на, дръж камерата. Не, хич, само е кората. Абонирайте се, харесайте ми клипа! Ей, ти! Чакай, ти ще го направи като реклама. Някой има ли маркер, бе? Сега кажи. Дай маркер, химикал! Химикални маркер. Чакай сега кажи, че аз ще правя кросроуд без граници. Той ще прави кросроуд без граници. Да, снимам. Ей, ще ми натикаш камерата, ще се убия. Дай химикала. Аре, само един. Айде си го бързо. Надолу. Чакай.